хора, днеска с Данчо, аз и на... Кажи здрасти. Ина, кажи здрасти. Здрасти. И Сашко. Ще експлорваме една изоставена сграда. Да. Ето го. Хора, сега влизаме. Но едно момиче искаш да дойде с нас, защото ти е бъс. Да. Тук има... Нека да влизаме. Елайде, Мартине. Няма нищо. След някаква змия да пресрещни. Няма интересува тази. Айде да влизаме. С какво? Първи, аз не съм. Това ще падне върху на някой главата. Да. Покажи на хората. Аз трябва да снимам на долния етаж. Покажете на хората, Мартине. Какво? Само има една шупена нищо. То тук няма нищо въобще. Аре, ще влизаме. Това е от Барби, брат. Аре, Мартине, показвай тук долу. Ето тук долу, хора. Ето, тук има някакви биби. Нещо има. Ела, Мартине, ела да покажи входа на къщата какъв е. Да, Там входа ще се щупи. хора, то почти входа се щупи. Ето, вижте. Абе, Мартине, да влезнем направо пред джама, бе. Аз няма да влизам пред джама, бе. Може някакво стъкло да ми се забучи. Но няма никакво Айде, стъкло. Мартине, това бяха снимките. Хора, ето вижте. Ето само отвънка да видите, може в някакво друго видео, когато сме по-оборудвани, може да влезнем и вътре. Така че това беше видеото и хайде, чао!